Здравейте хора! Може би, ако питате вашите родители, гледайте сега тази игра, която може да намерите в Rift описанието безплатно. Дали са играли като са били малки? Те ще отговорят да. Това е една много стара игра. Каква ще съм играл съм много вече, за да я пробвам. Това е много стара игра и всъщност тук трябва да ядем. Територията има всъщност различни там нива и въобще различни игри на тази игра. Игри. Различни като... точно нива по трудното си едно. Има някои, които трябва там да гледат с лукове, там черешки, трябва да ги избягвате, че глупости. Тук трябва да ядете колкото се може повече от територията, като тук също има такива прасковки, черешки, мисля, че имаше ягода, която ви прави различно свойство, да сте по-бързи, да сте невидими, да сте всякакви глупости. Ако това духче, те са две всъщност сега, по-нататък ще има още духчета, доколкото съм... Имате тук горе животик, ето тук над мене. Ето тук, над моето човече, които след като свършат, това е супер бързана, които след като свършат тези животи, вие умирате, трябва горе вижте, ето тук, процентите, колко процента трябва да вземем от картата, не сме взели колко са процента, а тук има точките там, които сме спечелили. В принцип не губа толкова много животи, да, ягодки има, просто сега нали малко по... Yes. Кого? Какво каза? Левел 2. Така, и сега се вижда, че са 3 дупчета. Окей, така. Сега няма да се занимавам да... Не! Ще да се набутам наистина буквално в това духче. Така ще ме... Той ма садна. Окей, така. Почти сме взели тия проценти. Сега ще направим ето така, само нещо се махне тук. И твърде силен си брато. Така, победихме трети лево, всъщност втори лево. Сега сме трети лево. Всъщност, чакайте малко. Ето. Тук може да видите какво съм написал. Нали, просто ще напишете в просто да спрели сайта да списа така. Аз пак ще сложа линк долу в описанието за тези, които... Така. Yes. Да видим какво е това жълто топче.
Какво е това? Живот ли даде? Ще после хвърля, не ми дава живот. Защо да трябва да съм по 80% от картата? Той червеното ми взима от точките. С че? Не, всъщност не ми дава живот това жълто топче. И това ще е края на този епизод. Ако искате да продължавам следващите левели, които всъщност са запазени, 5 нивода, дайте един лайк или коментирайте. Пишете какви игри да играя и това ще е от мен.